Здравейте, драги зрители! Аз съм Дейви Топо и днес ще играем на Skywars. Тя е подобна на Skyblock. Ще разберете всичко, като ме гледате, който не знае. Така вижте, всеки играч е на остров. Това е централният. Там е целта на всички и да оцеляват, и тук е ПВП, могат да ви убият всеки момент, така че не тръгвайте веднага, ако нямате перли натам, дори с перли не е много добре, защото аз един път с перли отидох и точно лавата оцелих, така че не предпочитам да се включвам в боя веднага. Така имам да лъкне. Чинтито ще се ползва. За сега ще е така. Ей! Ето за това имам предвид. Охо, момченце! По-добре внимавай. Да, винаги обикновено има трите лук. Нека си направим един чекпоинт. Чекпоинт. Ей, стига, не е честно. Двамата ме заобикалят. Който иска да чува нещата, съжалявам, но YouTube забранява. Така че това е съвет от мен. По-добре слушайте YouTube, защото могат да ви глупат за пускането на звук. Дори да не сте от техен език, пак могат да се разбира, че сте пуснали звука, като се чува. Песни добре, ама звук не. Ето. Се опитваш. Аз ще съм тук. И първото ни умиране. Поем. Колко ли време снимам? После ще бъда. Пак същия мап. Не, няма да бъда на същия. Ама я да вижда, не искам да изляза. Не мога. Искам да изляза. Досадно. Не знам защо са премахнали най-любимото ми нещо. Да мога да излизам. Поне този път имам лък. Само да знаете, че не на вас ви глава кепа, на мен. Все още не ми е напълно най-добре Майнкрафт. Преплатен.
Това е съвет от мен. Брадвата е по-добро оръжие от... Ако имате Iron Match и да, имам брадва, по-добре вземете брадвата. Тя е по-добър съвет. На къде си се запътил моето момче? Майка му гроба. Две точки до мен. Ти тук. Оля, фул броня. Къш. Здравей. Гигантски шанс ни се отстъпва. Три минути. Не е зле. Ще ги плаша. Не. Не. Моля те, вода, моля те, има ли вода, моля те да намра. Не. Последна игра. Бойм. Не ми става много добре. Ей, по-хубав мап. Поне тук има дърво. Много при това. Много. Там. Аз съм пидърта пияница. Извинявам, че не си там никам, просто ми е скучно. Скучно ми е. Сериозно ли няма светлина? Трябва да си създавам. Честно казано, ако имам кирка, много ще съм доволен. Особено ако има Ико и Айрон. Защото съм си измислил стратегия, от която няма как да ме поведат. Нямаме, явно ще трябва да си направим. Поне крафтинг имаме ли? Моля. Явно не. Светът ни мрази. Чак сега осъзнах, че съм много прост.